Аз съм от едно село до Благоевград. Учителката, като те питаш какъв искаш да станеш, аз викам, искам да стана като баща ми. Баща ми беше миньор. Баща ми си говорим и аз, нали, постоянно го питам, дай запиша нещо да уча в Благоевград, защото всичките ми съученици, всички се записаха в Благоевград. И само аз си подам документи, защото питам бащата, викам, баща, какво правим? Спокойно е, че си пасеме тук кравичките, козите, луцете. И викам, аз си ставам овчар, копа толкова ева ти. На 15 сутринта в 4 часа ме събуди, пеша до съседното село, защото там спира влака. Качихме се на влака и ме доведе София. Аз София преди това бях идвал веднъж до зоологическата градина. След казармата исках да ставам професионален състезател по джудо и самбо. 60 лева заплата, която заплата за нищо не стигаш. Ма за нищо не стигаш тогава, 97-8 година. Един ден ми се усмихна съдбата. Дойде един приятел, баща му беше тогава шеф на каскадьорите. Всъщност то ме грабна на момент. Първия снимачен ден, на който бях на терена, вече бях като, леле, това е много хубаво, това е нещо страхотно, искам да се развивам, искам да правя нещо такова. Късмет само те хваща да те поведе. Оттам нататък вече ти си човека, който прави всичко останало, за да успееш. Толкова се вдълбяваш в това нещо, че идва един момент, в който няма филми. И какво правиме? Като няма какво да ядеш, ти решенията много бързо ги взимаш. Имаше много тежки периоди. По 2-3 дена не е имало какво да ям. Купувал съм си един хляб и 3 дни съм ял хляб. Каскадьорството е риск. В един момент ти трябва да решиш за себе си дали да поема този риск, аз да си хвана някаква работа, нещо някъде, да си имам някаква сигурна заплата, а пък от време на време, ако мога, ще ходя да снимам. Ама всичко е. Обща работа, обща. Къртил съм бетони, къртил съм плочки, къртил съм каквото се сетиш. И съм висел по боковете, правих изолации на въже. И такива дилеми при мене бяха постоянни. И аз реших, че съм каскадьор. Искам като отия на терена, като хвана меча, хората да кажат, ей, гледай то как хубаво се движи, виж какви хубави движения прави. Обаче, за да стигна до там, аз преди това в залата съм тренирал като луд. Скъсвал съм се от работа. Това е истината. Бачкал денонощно едва ли не. И не се отказвам, никога не се отказвам. Целта е ясна. Посядвания може, но не и да се отклониш. Обиколил съм света, ама няма вариант. Където и да отидеш, ти си гост. Колкото и пари да имаш. Не си представям, че мога да живея на друго място, освен БГ. Просто трябва хората, които милеят и искат да живеят в България, трябва да знаят, че лесно няма.